Мой гост е Георги Филипов от вестник Дневник, защото преди малко Международния олимпийски комитет каза в специално съобщение, че подкрепя господин Филипов това решение, което беше обявено, че се отнема домакинството на Сочи за бобслей. Световно първенство по бобслей. И другото какво и скелетон. Обяснете скелетон какво е. Защото... Скелетона е спускане с шини, само че за разлика от шините, които познаваме повече, там състезателят се спуска с главата напред, да. Докато при шините е с краката напред. След това малко въведение, да обясним, че всичко е резултат на втората част от този доклад, който беше разпространен от Световната антидопингова агенция, доклада на Ричард Макларън за... Всъщност, за отношението на Русия към допинга. И за пръв път там се споменава името на Мутко, бившият министър на спорта на Руската федерация, сега вече вице-премиер, който пък междувременно беше назначен да ръководи подготовката на Мундиал 2018. Преди да влезем в подробностите на този доклад, има ли някаква опасност за Мундиал 2018, който трябва да бъде в Русия? Честно казано, аз не вярвам. Дори в по-ранния скандал, който изникна през юли и при всичките скандали, които текат във ФИФА през всичките години от избора на Русия и Катар, общо взето си мислех, че може би в началото, в първите години след избора, имаше някаква потенциална опасност, но пък тогава не бяха назрели процесите, които можеха да обърнат нещата в вреда на Русия. Сега ми струва, че е по-малко вероятност, защото все пак говорим за различни мащаби. Световно първенство по бобслей не е световно първенство по футбол във всяко едно измерение. И организационно, и бизнес, и като значение. Вече ми се струва, че е много късно да се премести. Не, че няма къде, не, че няма държави, които могат да се справят бързо. Сигурно... Има ли държави, които биха искали, апропо? Според мен Англия и Съединените американски щати не са спирали да искат. Не случайно ната линия на противоборство медийно и на тези е, че всъщност проблемите на руснаците и катарците идват от това, че Англия и Съединените щати не станаха домакини тази пряка конкуренция за домакинство. Така че винаги има линията на този англо-американски заговор, който стои зад проблемите на руснаците, поне по отношение на футбола. Може още утре да се проведе световно първенство в Германия. Това е световно известно. Това е радост. Да. А между другото, германците, не знам, може би не си стигнал там, но германците вчера казаха, че не подкрепят бойкота на вече 2-3 държави срещу световното първенство по бобслей в Сочи, но биха с готовност приели световното първенство. Така че имаше... първенство по бобслей? Да, имаше готовност още от вчера. Има готов домакин. Така, ако се стигне до... така ли, че няма да бъде в Сочи, ако се търси къде да се премести, има готов домакин вече. Но за столното по футбол ми струва, че е малко късно. Много е по-мащабна организацията. В интерес на истината, да, ние можем да казваме, че Германия може да го организира утре, защото има... Каква е ролята на спонсорите в една такава игра? Защото, нали, в крайна сметка става въпрос за това, че толкова много пари има зад един мундиал, докато при бобслея... Е много интересна ролята на спонсорите, особено в футбола. Защото ние видяхме, когато излязоха при допинг, така, разкрития, как се оттеглиха. И... Всъщност трябва да имаме предвид и друго нещо. Парите и в футбола, и в олимпийското движение, да, на предна линия са спонсорите, тези, които ние виждаме, и в олимпийското движение са предимно американски компании, в футбола малко по-диверсифицирана е групата спонсори, но всъщност големите пари идват от телевизионните права. Не от спонсорите. Спонсорите се плащат по 100 милиона на цикъл, да речем. Телевизионните права са в рамките на милиарди. Ако вземем олимпийските игри, които са в крайна сметка. Винаги за телевизионните права стоят рекламите, нали? То е ясно. Само давам пример, че телевизионните права в Съединените американски щати, да речем за един или два цикъла напред, са в рамките на 2 милиарда и половина. Те не могат да обхванат по никакъв начин всички други телевизионни права, да не говорим пък за 100 милиона от някой спонсор. Те имат в рамките на 8-10 основни спонсора, това са 800 милиона. Къде са 2 милиарда и половина, къде са 800 милиона? Тоест,
Големите пари са от американските телевизионни компании. В футбола не е точно така, защото все пак футбола е най-големия пазар, не са Съединените щати. Да. Но нещата са сходни. Сходни са и все пак тук говорим за допинг, много да спортове, кажем. Олимпийско движение, МОК, там където всъщност взаимоотношението, взаимоотношенията между МОК, ЛАДА, които са Световната антидопингова агенция, са много по-тесни, отколкото футбола и ЛАДА, защото допинг случаите във футбола са първо малко, второ са пренебрежимо малко, като количество и като процент от участващите в играта. Второ, все пак говорим за отборен спорт, където един допингиран не влияе толкова на резултата, докато един индивидуален спортист в много спортове, администрирани от МОК, влияе категорично. Сега, този доклад на Ричард Макларън, който беше разпространен, втората му част от Световната антидопингова агенция, за която стана въпрос, какво казва? Той се връща в далечната 2011 година. Той потвърждава изводите от юрския доклад, които тогава служиха като основа за наказването на руските атлети и спортисти и като основа за искане руските спортисти да не бъдат допускани до Олимпийските игри. Защо излиза сега втората част? Защото тогава времето беше малко. Той беше като предварителна версия и това пък и послужи на много влиятелни хора в спорта да го интерпретират като предварителна версия. И малко по-тежка версия от драфт. Излиза сега, защото сега е вече пълната версия. Той казва, че в Русия съществува допинг схема, която е била толерирана и може би администрирана от държавата. Затова руските спортисти да употребяват допинг и да не бъдат хващани, да бъдат прикривани допинг пробите, да бъдат заменяни, да бъдат представени като чисти. И по-неприятното е, че тази схема е била толкова усъвършенствана в годините, че влияе върху конкретни резултати на Олимпийски игри. Всъщност, тя започва като един хаотичен процес през 2011 година. През 2012 вече започва да се усъвършенства, но генералната репетиция за това, което се случи в Сочи, беше на световното на световното първенство в Москва по лека атлетика през 2013. Т.е. там била изпробвана цялата система за замяна с участието на хора от Федералната служба за сигурност на Русия, бившото КГБ. И това вече в Сочи е работело универсално. На базата на какво стъпва Макларън? Стъпва на първо и основно на показанията на Григорий Родченков, на бившия председател на Руската антидопингова агенция, който е основен свидетел. Първо. След това на документи, с които очевидно той е разполагал, и вече с проверки на място, тъй като, ако си спомнят, имаше информации за това, че са унищожавани проби след 90 дни само под претекст, че е изтекал някакъв срок. Т.е. да няма доказателства, което се потвърждава фактически, че е било точно така. Т.е. свидетелските показания са били проверявани и на базата на документи. Много хора съм слушал през цялата си журналистическа кариера, от когато започнаха да нарастват допинг скандалите и да стават все по-популярни, да има по-големи наказания и разкрития, казват, да, ама той не е бил наказан никога за употреба на допинг, някой си. Трябва и сега винаги се прави препратка, че само руснаците ги хващат. Трябва да имаме предвид, винаги има една великолепна книга за Ланс Армстронг. Колоездача, който беше тази легенда. Тази легенда на колоезенето, идол за едно цяло поколение хора, които обичат спорта, беше наказан по свидетелски показания в Съединените щати. Американците си го хванаха, американците го наказаха без нито веднъж да е хващан с употреба на допинг. По свидетелски показания само и единствено. Тоест, това е един стил на работа, естествено подплатени с някакви документи, които косвено потвърждават тезата, по някой път и директно. Това е един стил на работа, за който на нас ни малко не разбираем. Тоест, защото има и идеологическа подплата. Големият въпрос е, дали този доклад, дали докладът Макларън ще промени нещо в Русия и оттам в другите държави, за които се предполага, че това е практика. И така да завършим.
Дали ще промени? Надявам се да промени. Въпросът е, че за сега само Русия е засегната и това дава основание за такова идеологическо противоборство цивилизования свят срещу Русия, да се прехвърля темата на политически, на политическа основа, че това е политическа атака, както непрекъснато руснаците, всъщност издигането на Мутко, е типичния отговор на Кремъл. Отговор на подобен вид и род държави. Вие ни критикувате, не, пък ние ще ви покажем, че не се съобразяваме с вашето. Сега той ще бъде председател. Ще го издигнем в ранг, но още по-отговорна длъжност. Тоест, от това, което се чува от Москва, отговорът е нет. Да, но мисля, че Томас Бах, президента на Международния олимпийски комитет, вече гледа по друг начин на ситуацията с руския допинг, защото той беше човек, който беше срещу колективното наказание на руснаците за олимпийските игри в Рио и прехвърли топката на международните федерации, докато сега вече има много, много по-остра реакция и тя се пролича още ден преди да излезе доклада на Макларен. Добре, много благодаря.